Така, не знам да кажа добро утро или добър ден. Днес към мисля, че трябва да е 16 декември. Това е границата между Белгия и Франция. Нали, от Франция посока Белгия. Това е паркинга. Его как съм спрял на Кестърме. С нощи тук всичко беше, ама пълно. Тук от другата страна имаше два камиона до мене. Оттам по, ако мога да кажа, улица, всичко беше пълно. Както и по принцип винаги е. Но не това, което искам да кажа. Сега ще видите за кой да реча. Навигация и нищо не е гасено. Предета не са дърпани. Само секунда, 10.56. 9 часа 37 пауза. И само секунда, да, вижда се. Его, 3 часа 51 минути каране. И това е паузата, която направих като... Викам, аз ще легна, ще дремна, аз къде ще бързам, имам още колко? 426 км, аз само тая да я върна в работен вид. Ще тя бавно мисли тая, нали? Трябва и малко време. Сега да осветла, че е тъмничка. Айде, моме, айде, мисли. Ох, леле, мале. То ясно мисля, бе. Ой, почнахме с натовските маневри. Да го видя какъв е той, любопитен съм да го видя какъв е. О, Еспаньол. Влязал тука, харесал си там, чака да отиде. О, майка му стара, както и да е. Извинявам се, че се прозявам, а сега се събудих. Та, хубавото на тая фирма е, нали, тука, че съм в нарушение според закона, нарушение съм, но не искам да го изобщо да го коментирам. Легнах си с идеята да поспа не повече от час-два. Аз знам, че съм изморен и въобще изобщо не бързам. Принципно нямам за къде бързам. Нали? Знам, че ако се замотая, през деня ще е трафик и така нататък. Ама петък е днеска. Прибирам се. Ако бях натиснал сапалем, щях съм се прибрал. Спородява. Обче ми е запушение носа. Майка му стара. Но аз викам... Нема си давам зор за нищо, за никъде, бърза работа нямам. Дали се прибера сутринта и ще спа почти целия ден, или ще се прибера вечерта, няма деца вика почти абсолютно грам, даже въобще никакво значение. Та това е общо взето ситуацията в тая фирма, което е една от причините да съм тука, макар че напоследък се замислям, защото чувам за разни други оферти. И не е лошо да ги преслушам. Да видя какво ще предложа там. Защото парата може да се окаже повече. Нали? Това е важен фактор в днешното пазарно общество. Ако бяхме социални, може би фирма като тая, защото аз съм сигурен, че е най-единствената, е възможно най-доброто място за работене. Но ние не сме живеем в социален свят, колкото се опитват да го прокламират. Ние живеем в един абсолютно материален и най-вече пазарен свят. Всичко струва пари. Нали? В основата на всичко са парите. Както много често съм казвал, и не само аз, това, нали, не е мое мнение на 100%, заистил съм го и да кажем съм си го доосмислил, но ако, както съветваше Кантона преди години, ако всички вземат и си изтеглят банките, или пък както в проекта Венера Жак Фреско казва, че може да бъде създадено друг тип общество, дето се вика без наличието, той е холандец ли е, къв ли е, това хвърли току-що, кофичката от киселото мляко, браво. Преди малко дойде и се изхвърли букуха, не знам дали видяхте, сега хвърли кофичката от киселото мляко, майка му стара дева. После що им казвам на колегите, че са мизерници. Нямате си на идея, там зад ръба. От друга страна на това пътче, на тая улица в Долчинката. В дола, дето е. Удола. От Долчинката. Значи нафърлено е мизерия. И после всеки псува и вика, кой е дошъл тук да я нафърля тая мизерия? Некой депутатин, мизерник някой. То ясно, че они за нищо не стават, нали? Въпросът е, че и тие тук за нищо не стават.
мизерници. Както и да не се отплесам, че друго исках да кажа. Идеята въобще изобщо от цялата система да се извадят парите. Достатъчно е технически напреднало човечеството, за да няма нужда от пари. Но това нещо трябва да се заклини в междуушното пространство и тогава ще видите за кой да речеш. А тия, които не искат да се откажат от парите на практика, те, как го кажа, те не искат да се откажат от една страна или от това да управляват, защото парите са средство за контрол и нищо друго, или пък изобщо не може да им хрумне и да им влезе в главата, че могат да бъдат и свободно мислещи, т.е. да не са управлявани. Може би една огромна част от обществото, не мога да кажа дали са 90, 70 или 80%, но със сигурност не са 10-15%, изобщо не желая да помисли и да осмисли, че живота може да бъде осъществяван и без пари. Т.е. парите просто могат и така хоп и да се извадят от системата. Но понеже до толкова са им, как го кажа, изшлайфани, или ако кажа шлифовани, ще отиде като към диамант, до толкова са им изшлайфани мозъците, че те не могат да си представят как ще се случват нещата. Попитвал съм да разговарям и съм и ми е било отговарено по следния начин. Не даре, аз като отида, примерно си взема я храна, я дрехи, нещо, дете ми трябва ли да си зареда колата, как ще платя, нали, като не получавам пари. И идеята е изобщо никъде никакви пари да няма. Но самото общество като такова, първо, че не е дорасло, както ви казах, че мозъците са ми изпилени. Второ, че не е дорасло, защото кажете на всички, че нещата към момента са безплатни и да видите какво ще стане. Като ще се засилат, като ще се заръгат и като ще се почне едно лапане, вземане и едни усти ще отворят и ще е нещо чудо. Всеки ще иска да заграби колкото се може повече. Колкото се може повече. Ще кажа, о, що ме без пари, дай тук. 250 хляба, 3000 кебабчета, 50 чифта бутуши, 100 балтона, 10 къщи, 120 коли. Няма значение, че няма да може да ги употребява и да ги консумира. Важното е да ги притежава, нали? Това е много важно. И оттам всъщност това е едно от нещата, чрез които на практика тия, които го разбират, контролират останалите, дето искат да имат. Реално на човек всичкото това нещо, дето го изредих, няма как да. Не можеш да изядеш 120 хляба. Един можеш да изядеш, два можеш да изядеш, три! Трябва да се напънеш, нали? Но айде ще ги изядеш. Оттам насетне, на другия ден ще изядеш още три. На третия ден се съмнявам, че ще можеш да изядеш, дето се вика една филия. И след една седмица максимум я изял примерно 15-20 хляба, я не. Останалото ще му хляса. На практика ще трябва да го изхвърлиш. Няма как да го имаш. Та така, да не продължавам в тая посока, който има да се вика къл да мисли, който няма къл да не мисли, да се вика да прави каквото му удобно. После като се оговнат работите, и като кажа, какво стане, какво са да правим? Станало такова, каквото си го направил. Не е станало такова, каквото някой друг го е направил. Ако пък твърдиш, че някой друг го е направил, значи ти си бездействал. Нали, ако мраньориш. Ако не си бездействал, най-вероятно ще кажеш, Мустара, опитахме, обаче, като се вика, загубихме битката. Загубихме. Войната загубихме. Ще има някаква доза такова съжаление, може да има и лек сарказъм, само сарказъм, ай така да го кажа, и силните духом, дори и слаби тялом, не се отказват. Спират или сядат, поемат си въздух, стават и продължават. И си гонят каузата, докато другите казват, аз съм глас тук, що ме безплатно, дай! Ядене и пиене да има. Нали, знаете, една е приказка. Като седнат на маса и като се наредат, и аз също съм я казал, да не е някой да каже, ти говориш така пък, ти какъв си. Като се седна на маса и... Сигурно сте я чували. Та казва някой,
кога сме най-зле, е така да сме. Не? Сеем се ще да е хората, в това число и със себе си говоря, нали? Не казвам, че аз съм нещо по-различен. Поне се старая, опитвам се. Сеем се ще на хората нещо по-хубаво да е от това, което е. Ама кой да го направи, бе, мама му стара? Кой да запретне ръкавите и да го направи? Кой? Али, някой сега в крайна сметка трябва да се напъне, докато другите попърдат и лежат. И пак се връщам, нали, това с парадението и лежането. Разсъждавам за друго място, защото са повече парите. Ще видим какво ще се случи. Тук е, че е каране, каране, спор няма. Бе, я каране. Но никой не ми казва как да карам. Искам да карам, карам. Искам да спа, спа. Няма никакво значение. Не ми се обаждат, не ми казват, ама ти що си спа, ама ти що си седя, ама ти що си прави така, ама ти що си прави така. Не, важното е да съм на време за смяната. А време е бол. Много рядко се случва, много, много рядко, ама много рядко се случва. Миналата седмица беше така изпилено. Да, случва се, но много рядко, както се повтори вече 5 пъти. Много рядко се случва нещо да е, ма наистина така, да трябва да стигнеш, да няма начин, да няма начин. Иначе в основната си част е така. Аз преценявам колко да карам, дали да карам, кога да тръгна, колко разпа, и никой не ми го зажува и нищо не ми казва. Тъй, колко станаха? 12 минути от границата. Все си мисля, че е предостатъчно.